Аз говорих по време на кампанията нещо, което от началото на 43-то Народно събрание, веднага след парламентарните избори, ме притесняваше, а именно онези 52% не гласували тогава за парламентарния вод, като аз го нарекох, че това е политическата апатия и че тя е основният опонент в тази кампания. В края на състезанието при ясния победител, аз мисля, че имам и друг проблем, и това е популизма. Не си позволих по никакъв начин в цялата кампания да излизам с приятни неща, които искат да чуят гражданите. Говорих истината такава, каквато я виждаме ние в ГЕРБ. Това ще го реши парламентарната ми група, когато се съберем. Аз съм човек, който може да носи отговорност тогава, когато направим анализа в партията и в парламентарната ми група. Съм готова да си подам оставката не само като председател, но да напусна и парламента, ако това е волята на моята парламентарна група. Виждате ли ме самотна с толкова много хора, които са около мен в момента? Вероятно и аз имам пропуски. Също съм достатъчно самокритична, за да призная, че част от вината е моя, но пак казвам, в тези първи моменти ще има достатъчно време за анализи, за решение. Важно е това, което като послание отправяме в момента към нашите съграждани и сънародници. Кога трябва да има избори за Велико Народно събрание? Избори за Велико Народно събрание тогава, когато със съответното мнозинство в обикновеното Народно събрание се приеме такова решение. Ние имаме такава идея и във връзка с един от въпросите за намаляване броя на народните представители от 240 на 120, който не беше допуснат до референдума, тъй като е от компетентност на Велико Народно събрание, след като гражданите желаят и с подписката си подкрепиха да има и такъв въпрос. Ако успеем в това мнозинство да го направим, ще бъде добре, но аз лично не мисля, че това ще се получи. Само за оставката вие казахте, че парламентарната група ще реши, но ако БСП да я поискат и има това мнозинство, което господин Борисов реши за бъдеще, това ли ще чакаме? Аз съм готова в момента, в който ми поискат оставката по съответния начин под нашия правилник да я подам. Но дали аз сама ще си подам оставката, зависи от волята на моята парламентарна група. Ама как ще зависи от волята на групата, госпожо Цачева, това е личен акт оставка? Естествено, че е личен акт, ще научите това, няма да бъде скрито, спокойно. Ама аз няма нужда от диктуване, аз много високо... Вие искате моята оставка, така ли да го разбирам? Така, момент. Още веднъж искам да благодаря на всички, които са ни подкрепили, да се извиня на тези, които не са. Мислил съм през цялото време, че правим добри неща. Господин Диков ми каза, че София станала червена. Имаме протестен вод. За кое? Заради метрото, заради Южната дъга, заради Северната тангента, заради булевардите. Заради булеварди. Те върхте в царство на лъжите, на кое? За хорито, господин Борисов. Сега съм дръста прилично. Това е истината. Дръста прилично. Дръста прилично. Момент. Не му обръщайте внимание. Те... Трябва да сте неспокойни. Кое не премерено? Че царство на лъжите и лъжците и без хорито. Това не е верно ли? Не е верно, разбира се. След като 20 години преди това, нито едно от тези неща не беше направено в този град. Аз изпомням, като господин Диков станах кмет, нямаше един фонтан в София. Улиците бяха всичко в дупки, булевардите, не малките улици. Околовръстното знаете какво беше. Не искам да се връщам. Какви бяха училищата, в какво състояние бяха детските градини. Какво се направи? След като така са преценили, че госпожа Нинова и нейната партия по-добре ще управляват, ще им дойде ред да управляват и София. Ще съжалявате за нещо недовършено? Моля? За нищо не съжаляваме, защото
винаги съм казвал, важно е да има мир, да има демокрация, да се спазват правилата и ние винаги сме го правили. От тук нататъка хората ще оценят това, което сме направили, наказаха ни за това, което не сме направили и ние много внимателно се слушваме и си направим своите изводи. Така че... Моля? Ами ще видим кое е накарало хората в анализа, който ще направим, да загърбят всичко това, което считаме, че сме направили и не сме направили. А то най-лесно ще стане. Господин Диков, на вас ви отговорих 100 пъти. Какво не сте направили? Вие дойдохте на власт в 2009 година с обещанието да вкарате бандитите в затвора. Къде е това? И толкова много сме вкарали, че нека да оставим да видим другите. В правосъдието направихме всичко, което беше по силите на този парламент. И това постигнахме и госпожа Захариева направи много. Ще видим. Не, ние подадохме ръка. Извинявайте, но той каза да дойде Бойко в парламента, му каже кой да правим президент. И ние от тогава знаехме. За нищо не съжалявам. Трябва да се оцени грешката, която сме направили, или поредица от грешки. Хората да имат възможност сега да видят какво е било при нас. Дай Боже да е по-добре при другите. Господин Диков да се успокои и да е щастлив. Това е най-важно. Благодаря ви, лека вечер!